Цветков, ти ли си, бе? Аз съм, кажи. Ти ли си? Край, намери го. Гледайте сега какво става. Абе, ти като ти казват реклами, защо спира всичко реклами? Така като казват на другите, че това трябва да се върши, това трябва да се върши. Същия си ти покуп. Защо слушаш началниците да си казват реклами и ти спират всякакво предаване? А? Маймуно мръсна, ти колко си долен? Въшко такава. Да, бе! Значи, правителството виновни, депутатите виновни, а ти, като правиш пари на твоя собственик, ти правиш пари, ти прекъсваш да правиш пари. Не знам ли, като книга, да панар такъв. Не знам ли, че ти, такива като вас са мамата на България. Вие, иш, не знам ли. Говино. Вие смучите народа с тия реклами, с тия реклами. И не дей да смя. Сама е росено такъв. Те трябва да видите да ги направите, какте мамата на държавата. По едно време мислехме да го прекъснем и да кажем нещо, ама срещу товарния влак застава ли се? Бягай, че се връща. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, че имам ремонт. Заете човека. Трябва да се обади и в още няколко телевизии. Мълчи! Тапанарите. А каква работа имаш? Лъжец, манипулатор. И нищо не разбираш. Ще замеси да ти даде работата. Така ще дадеш. Така, маймойте мръсна. Така ще дадеш. Това е разликата между английския и българския хумор. Много ти благодаря. Казали го. Да видим отново някои от най-елегантните моменти. Маймуно мръсна, ти колко си долен? Въшко такава. Не се смей, като книга, да панар такъв. И не дей да смя. Мълчиш. Тапанарите. Така, маймойте мръсна. Стига простоти.